Адвокат Николай Хаджигенов, движение Ние идваме, влиза в студиото, идва в студиото сега на вашето място. Поканихме го за да говорим за една идея, която отдавна е в публичното пространство, а именно за предизборна коалиция между партиите, които условно наричаме партии на протеста. Продължаваме промяната, влиза тук Демократична България, движение Ние идваме. Христо Иванов говореше и за боец, и за правосъдие, за всеки. Здравейте, господин Хаджигенов. Ще говорим по всички тези теми. Преди това обаче да попитам и вас, показахме пореден случай на тежък инцидент със смърт на пътя и водач в кръвта, на който са открити следи от дрога. Въпрос е, откъде дойде този бум на толкова дрогирани шофьори? Можем ли да вярваме на тия тестове, които се правят там? Или трябва вече да се замислим доколко и получаваме една реална статистика. Вчера 36 с алкохол, 22 с наркотици. Така, на пътя. Аз това преди време казах, че ми се повръщат от кампанийни акции. Защото това е кампанийно. А иначе това е ежедневие, това е всеки Божий ден. И сега ще ви кажа кой е виновен за това нещо и ще шокирам сигурно всички. Между другото, поздравление за лекаря, който беше тук преди мен. Много рядко някой казва нещата точно такива, каквито са. Обикновено тези неща и говорим пеналистите и всички ни гледат за клас и казват, тия са ненормални. Кой е виновен? Може ли да има един виновен? Не един виновен. Много са виновните, но ще ви кажа основния, и той е Бойко Борисов. Знаете, аз за първ път чух за Бойко Борисов, беше главен секретар. По повод криминализирането на еднократната доза, той тогава роди крилатата фраза «Ние ги хващаме се да ги пуска». Тогава според него криминализирането на еднократната доза щеше да реши проблема с наркотиците у нас. Аз тогава за първ път чух за него, вие, Боже, този откъде се пъркна, той няма никаква представа за какво става въпрос. И други неща си помислих, които последствие през годините се доказаха, че човека няма никаква представа от нищо. Това е факт. Значи, трябва да се работи превентивно. У нас се търгува дрога на кораби. Работата на МВР е под всякаква критика там за превенция. Няма. Те живеят от търговията с наркотици и участват пряко в нея. И така. И мен затова ми се повръща от кампанийни акции. Много... Тези тестове, които правят молистите, следи от три вида наркотици. Това са глупости на търкалите. Те отчитат три вида наркотици едновременно. Амфетамини, метамфетамини и марихуана. След това на тестовете, които не са кръвни, специално за наркотиците, се вижда всъщност дали има нещо и ако да, какво е. Да, въпросът е доколко съвпадат, дали да не се съмняваме и във въпросните тестове, които се правят, в които най-различни вещества, дори не дрога. Дръг тест 5000, който се използва масово на улиците, да. Не е сертифициран последните 3 години. Не е сертифициран. Не е, да. Тоест, трябва да се съмняваме. Вече чувам представете всякакви... си как отчита три вида наркотици едновременно. Не, че не се правят такива коктейли, по-модерни са последните няколко години, това е факт, но това е при всички. Тоест, самите тестове не са достатъчно достоверни. Може ли и друго обяснение да има, защото чувам вече наистина всякакви истории, включително и това, че един хванат за тволана е разкрито престъпление и влиза в статистиката така, да. Престъпление като с формално такова. Извършване. Така, да. Точно така, да. Тоест, така статистиката става по-красива. Пък и после Гешев се размахва в правна комисия. Точно така, да. Да, пък също време, ако ми оберат апартамента и отида в полицията, и това чувам, че ще ми кажат, ми няма смисъл, защото там разследването може да завърши с неуспехи, да изкриви. У нас сигурно няма българин, който да не е пострадал от апартамент. Кражби, а разкриваемостта е под 1%. И то не за друга, защото никой не работи по тях. Ако излезнат вещи някъде по заложни къщи, по продажби и така нататък, едва тогава ги хващат. Ама то е по-скоро случайност. Разбира се. Да. Добре, дайте сега към политическите теми. Предизборна коалиция между Продължаваме промяната, Демократична България, Ние идваме, вие казахте, вдигнахте ръка, казахте, трябва да има такава коалиция и Боец влиза в тая група, евентуално. Възможно ли е такова голямо предизборно обединение, което да е гаранция за голямо следизборно мнозинство или поле коалиция? Не знам колко мнозинство. Дали е възможно, рано да се каже. Дали трябва да се направи обаче задължително? Ние работим по този въпрос 2 години. В момента, в който приключихме площада, казахме, че именно това трябва да се направи и именно по този начин. Защо? Какво смятате, че би гарантирало това? Или какви шансове би дал? Че ако искахме гаранция, щяхме да си купим и от тия. Очевидно не е това. Смисъла на цялото това нещо е обединен, създаването на нов обединен демократичен фронт. Това е правено през годините, мандата на Иван Костов, мнозинство, 138 гласа. Да. Обединен демократичен фронт. Имаме враг, който е ужасяващо силен. Така както последните 6 месеца стана известен като корупцията. Та корупцията е част от проблема, но врага е статуквото и ние трябва да се преборим с него, за да бъдем достатъчно силни със силата на мнозинството, защото ние иначе сме достатъчно силни, има нужда от мнозинство. Това мнозинство може да се формира само по този начин. Опитахме многократно през последните 2 години, не успяхме да го направим, но сега сме в условията на безпрецедентна криза. Война,
Тоест, в момента в Европа случват неща, които не са случвали повече от 70 години. Война, енергийна криза, социална криза, инфлационна криза, всички последици от войната са на лице, което е огромен стимул най-накрая този политически, личен, партиен и прочи егоизъм да бъде зарязан, защото трябва да се случат определени неща. За да се случат определени неща, трябва да се направи това. С корупцията и с статуквото няма как да се пребориш без да имаш силата на мнозинството. Сега го видяхме. Имаме 2 гласа повече, комфортно мнозинство, 3 гласа повече и в един момент опозицията се превърна в управляващи. Mm-hmm. Няма ли рискове обаче? Рискове за обезличаване на отделните формации? Рискове да не се разберете? Вие знаете какво представлява написане на листа? Някой, някак ще обезличи, ние идваме. И това искам да го видя. Да, например, просто. Знам ли, като започнат да ви пришиват към двама по-големи, например, защо да не съществува? Това зависи, ма това какъв проблем е? Трето, кое е по-важно? Има и друго. Кое е по-важно? Да извадим България от кризата, да нахраним хората или дали ние идваме по-цветно от промяната? Въпросът е доколко ефективно би могло да бъде това и доколко наистина би могло да се случи, защото вие сте и на различни позиции. Вие не по всички теми мислите еднакво. Вие самия много пъти сте критикували и промяната, и демократична България тук в това студио. Точно така. Но сега сте, че всичко това може да се преодолее. Съвсем основателно. Моята лична битка и голяма част от битката ние идваме правосъдие. А кого трябва да похвалим за правосъдието? Знаете ли, аз така и така започваме с професионални теми. Знаете ли как се закриха спецсъдилищата? В момента същите съди в същата сграда гледат същите дела по същия начин. Тоест всичко е формално, казвате. Така закрихме спецсовете. Не бе, те спецовете ще изчезнат, но така ги закриха, че те сега ще си довършат мръсната работа. Давам ви пример. Това е нещо, което разбираме малцина, ама дайте да ги похвалим за това. Значи не, ще критикуваме всички, ние сме безкрайно критични към себе си. Аз включително. И така и трябва да бъде. Това е демокрация. Тук е въпрос на принципи. Тук не става въпрос кои са нашите, ние тях само ще ги обичаме или кои са врага, тях само ще ги мразим. Не. Mm-hmm. Има ли някакви разговори вече, дори и неформални, така колкото да тествате тази идея? Да припомня, че тя стоеше и преди предишните избори, пред Продължаваме промяната и демократична България. Не се случи. Кирил Петков наскоро каза няколко думи, че по-скоро мислят за сътрудничество след изборите, отколкото преди тях. Нещо за нагласите предварителните? Нагласите са такива. Нагласите все още са политически, личен и партиен егоизъм. Аз затова казах, че все още не виждам достатъчен елемент на поумняване. Поздравления за Демократична България и Христо Иванов, които направиха сравнително безпрецедентен ход. Те все пак са коалиция и това при тях принципно е трудно нещо. Да, те самите са коалиция. Но в крайна сметка, да, в крайна сметка те осъзнаха по трудния начин сега в последното събрание, осъзнаха, че правилният начин за България е това. Не става въпрос дали ни харесва. Естествено, всеки един от нас и лично, персонално, и като някаква политическа формация ще направи жертва. Но в политиката е това. Място, където трябва да направиш жертва, за да дадеш нещо. Най-вероятно част от зрителите си казват, ами Хаджигенов така говори, защото най-вероятно не влязоха в последния парламент, може би няма да влязат и в следващия. От друга страна, да, стои въпроса, Продължаваме промяната, ами те имат сили и сами да са първи, знаете, най-вероятно. Ние не влезнахме в парламента, но кажете ми, бяхме ли прави? Това го говорим от 2020 година. Да, кое трябва да се направи, как трябва да се направи предизборна коалиция, с кого, защо. Бяхме прави. И това, че не влезахме в парламента, няма никакво значение, защото ние продължихме. Единствената разлика е, че парламента е инструментът, който позволява нещата да се случат за няколко седмици, а не за няколко години. Това е единствената разлика. Кажете какво мислите за действията на президента? Вчера беше буря в президентството при връщането на мандата. Вие бяхте сред първите хора, които излязохте на площада, когато прокуратурата влезе в президентството. А сега каква мислите, че е и ще бъде в тази кампания ролята на държавния глава? Корнелия Нинова вчера му каза в прав текст, че той е от хората, които е червоти с ГЕРБ и ДПС. Президент трябва да води странна политика, която се лъкатуши много сериозно. От едната крайност стига в другата. Първият въпрос, който ми зададаха на площада преди 2 години на 10 юли, беше: вие идвате тук да защитите президента? Аз говорих не. Ние сме тук да защитим правото и демокрацията. Президента не. Беше така и до ден днешен е така. И така и трябва да бъде. Значи, конкретните хора нямат значение. Има значение правосъдието и демокрацията. И ние бранихме това и браним това и до ден днешен. Ролята на президента, той се опитва да ръководи, да мести пешките, да мести офицерите, да мести фигурите. Наша работа е да не му позволим. Защото това не е демокрация. В
Вчера Силвия Великова в студиото каза, че от тук нататък в работата на президента ще му помага и главния прокурор Гешев, че те отдавна, или поне няма да си пречат взаимно, и че те отдавна са забравили онова минало, което аз припомних преди малко с площада. Смятате ли, че е права? Те никога не са си пречили взаимно. Е, Гешев се опита да попречи, ние не позволихме да попречи на президента, но да, това е минало, така е. Минало. Добре, готови ли сте за разговори? Да седнете наистина на една маса? Да. Има ли вече разговор за това? Кога може да започне? Не, вече няма, все още няма разговори. Време? Разговори ще имате първа и да, ние сме готови. Кого ще си представяте в такава една коалиция, за каквато говорите? Това, което мечтаях още на площада, е този площад в по-изчистения му вид, разбира се, не в идеалния вариант, е да направим точно това Обединен демократичен фронт в този му вариант. Тоест всички демократично настроени хора, не такива, които искат руски газ, примерно, или да подкрепим войната от руска страна, не. Демократични хора, хора, които правосъдието има цел, страст, имат желание и им стиска. Защото хора, които не са в състояние да понесат политическата тежест, по-скоро няма смисъл от тях. Добре, благодаря ви. Адвокат Николай Хаджигенов, движение, ние идваме. Сега новините.